от мен Райан и тук с мен е Симона. Здравейте! Сега ще разказваме за новините. Сега ще разкажем първо за една катастрофа, която ще ни разкаже Антон Хихимян. Здравейте, Хана! Днеска зад мен блъснатите коли. Ама ги гледате отзаде. Защото няма цял ден да разправя. Ало! Това е от Антон Хихимян. Здравейте, вие нека сте с Лело. Загубихме връзка. Извинявайте. Така върнахме с връзката и днес ще чуем новата песен, която се казва Дришко Сталайна. Добре, нека я чуем. Кой съм? Аз не знам. Дришко Сталайна. Ами Дришко Сталайна. Сталайна. Загубихме връзка, извинявайте. Добре, това Дришко Сталайна малко приказлив, ама... Да, много е присъжлив. Просто е толкова се грозен, че направо... Чакайте да му видим задника. Да, айде. Газа ми е посмят. Чао хора, ще гледате новините пак. От мен Чулаков. От мен Симона Хилакова, Коланчова, Коленчова, Чинтра. Довиждане от нас! Гледайте втора част!